Здравейте, пичове! Аз съм Hello It's Me, a.k.a. Big Damn Hero, и мисля да направя една малка поредичка на WoW. Започнал съм да дигам Human Mage, Frost Mage. Ой, то стане мой. И мисля да направя една малка поредица, както казах, защото ми омръзна да играя Minecraft. Няма всички ме питат кога ще има нов епизод, и мисля да направя нова поредица на Minecraft. Аз съм на Minecraft, на WoW. Това е WoW Катаклизъм. Warmain, ако някой иска да играе с мен някой път, да идва и да играе. Ето този тук е my friend. И така, той е с мен в момента в скайпа и още едно момиче. Кажи хай на YouTube. Казах хай. Малко не може да говори. Сега ще падна в мината. Не дей. Не паднах. И не знам, няма да са много дълги клиповете. Са около до 10 минути максимум. Малко ще е някакво на епизоди, откъде знам. Ще измисля нещо, не съм сигурен още какво. PV Nights. Примак. Оу! Цял 13 лева. Сега, като отида на това. Аре, трябва на друго такова. Първо това. Окей. Така. Само да отида до Голчар да си върна квестовете, че са доста. Ще ходя после до Stormwind набързо. И после сме на тук. Не, даже не може да там да хваме. Мирен. Трябва да си правя малко. Чакай само малко. Как ме настига говедото? Връщи се, бе. Махи се. То къде сме до тук? Окей. Интерфейс. Така. Окей, всичко друго съм си го настроил. Това ще го муша някъде тук. 1, 2, 3. Ето така, перфектно. И така. Изпълнявам квестовете. И отиваме до Stormwind и мисля това да е за целия клип, за сега. Поне за сега. Малко съм болен, между другото, и малко ми е подрезгал гласа. Ако не се чувам добре, съжалявам за което. Не ми се ходи никъде са. Ще ги абандонвам тези квестове, защото са лоу лево, така че. Така, са. Окей. Той тук. 25 армор, 19. Това на метал по-хубаво. Ето този етап ще си го правим след отгоре, че ми е за по-натам. Тук ще първо няма какво да репервам. Опа. Чао тикви. Така продавам всичко. Дет. Не ми трябва.
хубав weapon. Да си сложа. Клод. Да ги накупам ли, да не ги няма. Колко за начало да има нещо по-добре. Сега. Така. Тук. О, това винаги има кефил. Продаваме ги за мъничко голд. И тръгваме към Storwind, като отиваме в Storwind, спирам клипа и това ще е всичко. Ако искате да продължа да снимам на WoW, пишете в коментарите. Да, не. Да продължаваме или не. Защото ако не ми е интересно, няма смисъл да снимам. И това ще бъде, може би, да, ето така ще завърши клипът ни. Ето така. С едно. Довиждане.